Намираме се в центъра на Западните Родопи. Невероятно място, невероятна природа, чиста вода, най-чистия въздух почти в целия свят, така ли, Белгин? Точно така, да те коригирам по-точно, туристически продукт, високи Западни Родопи. Тази територия включва 5 емблематични общини, да ги изброя: Батак, община Доспат, община Девин, община Владино, община Ракитово, община Брастиго и Велинград. Ето, в момента се намираме пред една материализирана традиция чешмата. Това е един занят поне от 500 години в този район. Много стари обичаи и традиции са граждани на чешма. Не случайно точно до Доспат, нали, е изграден и парка на парк музея на родопската чешма. Тук е въпрос на чест човек да направи чешма, да се гради, да изведе от път до хубаво удобно място чешма, за да може хората да стоят жаждата си. Във всяка чешма има някаква легенда, място за социален контакт с чешмата, както в момента ние сега беседваме, събират роднини, помиряват скарани хора. Чешмата играе много важна роля в тази традиция и е един вид занаятчийство. И тук се намираме точно пред чешмата с най-много чучури, както се казва. Това е чешмата с 10 чучура и всеки един чучур символизира, е в памет на някой. Построена от родата. Построена е през 2012 година. Това е една от чешмите. Видяхме музея на чешмите. Въобще Доспат е пълно с много красиви чешми и с много хубава вода. 200 майстори на чешми има в момента в Доспат и общо построените чешми в Западни Родопи са около 1300.